Благодарим на Исус, че е тук. Благодарим на Исус, че живее в сърцата ни. На ние е реален. Той е жив и вечно живее. Слава на Бога! Ние имаме Него поради Него. И Той има нас. Щастлив съм. И съм много щастлив. Дори се чувствам блажен в Исус. Вярвам, че ви се чувствате щастливи. Вярвам, че ви се чувствате блажени. Има ли нещо по-голямо от Господа? Няма. Има ли живот, който е по-голям от Неговия живот? Той е единственият живот. Той е безкрайният живот. И този живот няма начало. Няма и край. И понеже няма начало, затова той е начало. Преди Него е нямало никой. Нито след Него. И как Той реши да ни се открие? Каква милост, каква любов, каква воля, какво сърце, какъв разум, каква мъдрост. Бог иска в Христос да се спасят всички човеци. Или ще го кажа по друг начин. Всеки човек. Независимо от раса. Има жълти, има черни, има червени, има и бели. Независимо от език, защото има нации, има народ, но има и племена. Независимо от възраст, дали си на 5 или на 100. Независимо от пол, дали си мъж, жена, момиче или момче. Преди да имало небе, преди да имало земя, преди да имало време и каквото да е създание, Бог Христа избра всички народи. Това е и предузнание, и предопределение. Но ще му попитате, защо всички ни са спасени? Защото са създадени по Божия образ, имат свободна воля и правят избор. Каза ли Исус, когато се проповядва благовестието, който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Но който не повярва, ще бъде осъден. Това е по отношение спасение. Същото е по отношение служение. Ти си избран в Христа със специална съдба. Чуй ме добре. Но ти може да отхвърлиш тази съдба. Бог не ти е наложил. Той просто е избрал за теб най-доброто. Но ако ти го отхвърлиш, ще бъдеш най-лошо. Тогава ти ще живееш по твоя воля, по твое разбиране. Ще живееш за себе си, а не за него. Но когато ти уловиш тази съдба, уловиш за това, което си бил предназначен и го изпълниш, това всичко е за славата на Бога. Амин? Това е важно. Така че, ние сме родени
от Бога в Христос да служим. Да служим. Има ли някой, който не е убеден? Когато служим, какво правим реално? Извършваме Божията воля. И като извършваме Божията воля, какво се случва? Принасяме плод. Разбирате ли? Това е много важно. Това въобще не е за пропускане. И аз вярвам, че ние реално, заедно, защото че сме мълци, стоим сега, да кажа тази вечер, още не се изтъмни, пред лицето на Отец и пред лицето на Сина. Ти, поради работата на Святия Дух в теб, имаш ли ясното съзнание? Не ти говоря дали го знаеш. Ясното съзнание, ясното разбиране, ясното прозрение, че стоиш пред Отец. Това питам. Не те питам дали Отец го има. Има. Не те питам дали Исус го има. Има. Но как си тази вечер? Ти имаш ли това прозрение? Имаш ли това разбиране? Това е много важно. Да живееш с това съзнание. Вижте, някои вярват в Бога, но не живеят със съзнанието за Бога. И затова, когато участват в Господната трапеза, участват по неправилен начин, защото имат грешно съзнание. Така че, ние трябва да участваме със съзнание за Бог. Какво значи това? Че Той е реален, постоянно, всяка секунда, всеки момент. Има хора, които вярват от Бога, но има момент, когато изключват. Затова могат да излъжат, могат да откраднат, могат да извършат грях, защото те не са съзнание за Бога, че Бог ги вижда. Пише го в Библията, че Бог вижда. Не така. Но в момента те нямат това съзнание и за това може да се направят всичко. Защото това не е реално. И после се сетят, че Бог вижда, а вече са завършили греха. Как мислите, живя човешкия син на тази земя? Със съзнание за своя Отец. Човешкия син говори. Божия син е човешкия син. Но човешкия син беше управляван от Святия Дух. Ако ние, вижте какво ще ви кажа, сме управлявани от Святия Дух, ние живеем с това съзнание. Алилуя! Но ако само сме кръстени, но не сме управлявани, ние не живеем с това съзнание. Разбирам какво говоря. Минал съм през църкви, видял съм много неща, чул съм много неща, но какво е важно? Да не се впускам в подробности. Важно е всеки ден да заставаш пред Отец в името на Исус. Чуй добре. И да се изпълваш със Святия Дух. Тогава си с това съзнание. Иначе си с знание. И когато си само съзнание, пак грешиш. Да знаеш. Но ако ти си със съзнание, ти си с тази чистота на ума, с тази чистота на сърцето поради работата на Святия Дух, би ли наранил сърцето на твоя Отец? Искаш ли да нараняваш твоите родители? Не, нали така? Но когато не внимаваш, може да ги нараниш. Този, който ти е възлюбил с вечна любов, искаш ли да го нараняваш? По принцип не. Но когато ти не си със съзнание за него, ти живееш душевно, чуй ме добре, и ти се обличаш от своите чувства,
и от твоя необновен ум и нараняваш баща си. Така че това е важно. Да не нараняваш твоя баща. Да не нараняваш твоя отец. Още един въпрос. За да разсъдиш. Бог твой отец ли? Нали ме чу? Бог твой отец ли е или просто е отец? Святия Дух тази вечер ни води до събуждане. Аз не знам за кого говоря, но има хора, които трябва да се събудят. Защо Павел е говорил по този начин? Той им казва, време е да се събудите от сън, спасението ви наближи. Време, той се завръща. Трябва да царувате с него. Човек, който спи, той е наравно с умрелия. Въпреки, че спи. Пък Господ иска да сме живи. Не да спи. Ще спи тялото. Но душата ни трябва да спи. И когато човек живее в грях или престъпление, или тайни лоши мисли, той спи. Не е буден. Грехът е много опасен. Той може да те доведе до вечен сън. И оттам да те доведе до вечно погубление. Какво е грехът? Смърт. Винаги е смърт. Дали е малък, дали е голям, е смърт. Обаче какво имаме от Бога Христос? Вечен живот. Какво е Божия дар? Вечен живот. А грехът е само смърт. Така че трябва да внимаваме. Тези, които ще бъдат в огненото езеро, там казват, че това е втората смърт. Но те там са живи. Запомнете това. Те там са живи, въпреки че е смърт. Но те там са живи умрели. Защо? Лишени са от началника на живота. И затова казвам, втората смърт, това е жива смърт. Жива смърт. Това е страшно. Никой да не попада там. Имаме предупреждение. Кой най-много говори за пътъл? Исус. Исус. Какво вярваше Исус? Че има пътъл. Предупреди ли църквата? Да. Предупреждава ли е днес? Абсолютно. Ами религиозните и тях не ги прескачат. Защо Исус не предупреждава? За да не отидем там. Обича ли? Много. Много. Когато Исус ти говори за пъкъла, усещаш ли любовта му? Защо питам? Защото ние мислим, че Исус трябва да ни говори само за добрите неща. Ами да те предупреди, че да внимаваш да не отидеш в пъкъла, не е ли добро? Защо мислиш, че е зло? Защото като чуеш пъкъл, нещо ти астрахва. Респектирате. Така че той говори истина. И знаете ли, пълната, абсолютна, божествена истина. Той разкри на мен, вярвам, че на те, сърцето на Отец. Исус винаги ми разкрива
сърцето на Отец. Защо? Аз съм син на Отец чрез Исус. Ти си дъщеря на Отец чрез Исус. Какво виждам тази вечер? Синове и дъщери на Отец. Това виждам. Ама не ви казвам, за да ви го кажа. Ако тази картина не беше реална, смятайте, го казвам. Щях да кажа, че не сте. Може да се засегнете. Може и да не ме харесате. Но аз щях да ви кажа истина. Но внимавайте, за да останете синове и дъщери на Отец. Това не е проповедта, но е свързано. Така че или живот и смърт, благословение и проклятие, вечна радост, вечни мъки. Жив се мъчи вечно. Най-големият Господар Бог Отец. Създаденият Господар дявол. И също егото ти може да си яви Господар. Така че бъди буден, бъди трезвен. Исус се завръща. За каква църква? Да се жива. За работеща. Църква славна. Славени са. Без петно, без бръчка. Защо Святия Дух е изпратен? Да ни помага в нашата немощ. Как ни помага? Като ни учи на учението. Дава ни мъдрост. Дава ни сила. Святия Дух няма смисъл да прилага. Защото Той е Бог. Няма смисъл да прилагаме. Защото сме хора. Родени от Бога. И сме в процес на изкупление. Духът може да е изкупен, но душата ти е в процес. Но и тялото ти е в процес на спасение. Нали сте чували? Спасен, веднъж завинаги спасен. Това го няма. Ние, какво казва Павел? Повярвахме в благовестието, чрез което се спасяваме. Не така. Спасяваме. Така. Знаеш ли кога се изпълни това, което казва? Когато се яви Исус със своята благодат, сега ние сме живи и ако дойде, няма да възкръсваме. Ще възкръснат братята и сестрите, които са умрели в Христа. Ние ще се видоизменим. И тогава мога да кажа, веднъж спасен, завинаги спасен. Разбрахте ли кога мога да го кажа? Разбрахте ли? Когато душата ми напълно е изкупена, когато тялото ми напълно е изкупено, тогава мога да кажа, спасен завинаги. Ама не е дошъл този момент. Но идва. Но за да го стигнем или да постигнем този момент, е важно да се посвещаваме. Защо се събираме? Да си помогнем в посвещението. Да си помогнем в обновяване. Имаме ли нужда? Да. Как сме създадени от Отец в Христос като тяло Христово? Да служим един на друг. Има ли някой, който от вас е създаден от Бога или роден от Бога да живее за себе си? Нали ме разбрахте? Разбрахте мисълта ми. Всеки от нас е роден от Бога в Христос да живее за другия. Покажете ми един момент, когато Исус живее за себе си. Само един момент, ако ми покажете Библия. Аз не виждам такъв момент. А ние за кого живеем? За Него. Какво значи да живее за Исус?
да живееш за братята си? Живееш ли за братята си? Живееш ли за сестрите? Защо са сестри? Защото са изкупени с кръвта на Исус. Защо са братя? Защото са изкупени с кръвта на Исус. Имате плътски брати и сестри. И аз имам плътски брат, но той е и духовен. Не така. С кои повече се разбират? Би следвало с духовните. Би следвало с духовните. Вижте, говоря ли така? Аз вярвам, че Святия Дух чрез думите създава атмосфера във вас. Създава присъствие. Разбрахте ли? Атмосфера. Аз не го създавам. Той иска. Затова минава през мене. Разберете ли? Не защото аз съм голямата работа. Не защото аз съм великия. Знаете ли кой съм аз? Ваш брат Христа. Съучастник в страданията на царството. Това е. Няма смисъл от големи изхвърляния, такива велики работи. Няма смисъл. Дори да си пастир, дори да си апостол, дори да си учител, дори да си пророк, ти си мой брат. Ти си мой брат. Ние в основата сме човеци. Какво казва? Бог създаде човека. И понеже човек се греши, Бог го възстанови в Христос. И сме пак човекът. Но този човек е ученик и ученика без титла може да служи. Мислят сте по този въпрос? Анани беше само ученик. Нямаше апостол, пророк. Първо той даде. Има и такива, които трябва, чрез които Бог минава и иска да управлява църквата. Това е нормално. Но в крайна сметка всеки ученик служи. Вижте, апостолите преди да влязат в служението си, те в основата бяха ученици. Аз преди да вляза в това служение, аз бях ученик. Като ученик, какво правих? Пак служих. Какво правихме? Ами с моята съпруга обикалихме семейства, посещавахме болни, сакати, помагахме. Пак служихме. Защо? То ти идва отвътре. Защо така? Просто така сме родени. Трябва ли да се направим? Да посетя някой? Трябва ли сега да се изнервим и да се дразним? Това правиш. Затова си роден. За да служиш. Не си роден, за да си роден. Не си спасен, за да си спасен. Исус не се роди, за да се роди. Какво е пророчеството преди да се роди? Приготвил си ми тяло да изпълня Твоята воля, о Боже. Така ли? Защо беше тялото? Да влезе в него. И какво да прави? Така. Защо сме родени от Бога Христос? Точно така. Точно така. Няма напрежение. А ако има, ви си го създавате. Нали, аз не ви обиждам. Но трябва да го кажа. Ви си го създавате. Откъде? От необновения ум. И от необучените чувства. Много хора са вярващи, но се водят от ума си, плътския ум и от чувствата. Поправимо ли е, брат? Напълно е поправимо. Не се отчаивай. Просто повярвай в учението на Святия Дух, което е учението на Исус. Защото Святия Дух ти говори това да знаеш. Просто му се покори. Можеш ли? Можеш. Кога? Кога се смириш? Така ли? Така. Така че, слава на Бога! Слава на Бога за вас, които сте тук и трябва да чуете това слово.
Аз вярвам, че докато слушате, много неща ще се случат. Те вече се случват. Но вие трябва да излезете променени и да ходите в тази промяна. И да растете в тази промяна. Амин? Не може да се оставате същите. Това не ви ли притеснява? Не се ли страхувате, че не растете? Реално имате деца. И те не растат. Не се ли притеснявате? Ами и бащата се притеснява, когато има мляко, има твърда храна, но не се приема. Дадено е, но не се приема. Ако имаш прекрасно дете, с сини очи, с руса коса, симпатяга от всякъде, но отказва млякото. Нали? Може да изгуби всичко, дори красотата си. Така че ние в Христа сме красиви. Всички. Но ако отказваме, може да загубим. Какво е притеснителното за един родител? Че детето може да почне да линее, да има болест и да умре. Знаете ли колко хора Христа почина? Има висока смъртност. Духовна смъртност. Защото ни внимаваха. Бог не искаше това. Не. Ами те сами себе си доведоха до това. Живот ли? Абсолютно. Като не го приемаш, какво се случва с теб? Тези думи са дух и живот. Не е така, знаете го това, разбирате ли? Ами като не приемаш, какво приемаш? Други думи. Приемаш думи на ужасите, думи на смъртта, на пръв поглед са добри, но няма живот от тях. От Божиите думи има живот. Човешките думи, кое има? Суета. Ами какво има в дяволските думи? Смърт. Затова всеки ден ти се дава това слово. Всеки ден го имаш пред очите си. И го имаш дори в сърцето си. И Святия Дух напомня ли ти? Да. Но добре е тази книга на закона да не се отдалечава от очите ти, нито ден, нито нощен. Първо да се наслаждава в закона и второ да го изпълняваш. Тогава растеш. Бог да ни благослови. Сега преминаваме към нещо, което е много важно. Имам на сърце да споделя това, което е поставено в мен. А именно новозаветния пост. Новозаветния пост. Сега, кой как ви е учил, не знам. Как вие сте се учили, също не знам. Какво сте чели, също не знам. Но искам да ви кажа това, което Исус казва. И аз съм го приел. Това е важно. Новозаветният пост е в учението на Исус. И е откровение за новородени. За кого? За новородени. За тези, които са родени от Бога и имат Святия Дух. Добре се запомня. Има хора, които не са родени от Бога, те са религиозни, нямат Святия Дух и постят по стар начин. Постят със старо мислене. Постят не според учението на Исус. Учението на Исус по отношение на поста да го имаме в Стария Завет? Не. Новия Завет. Постът
е наредба и откровение в учението на Исус. Защо наредба? Защото е заповед. Ще му попитате. Защо откровение? Защото е пост пред Отец, който е Небесния баща. Той те заведе при Отец, открити Отец, и ти каза да постиш пред Него. Аз не ти казах това. Стар пророк не ти каза това. Захарий не ти каза това. Исаия не ти каза това, но Исус ти каза това. Да. Сега, ще видим пост не по стария начин, но по един нов начин. Матей 6 глава, от 16 стих. Това е от голямо значение. 6 глава, от 16 до 18 стихове. А когато постите, нали постите? Или сте спрели да постите? Добре е да постите. Не бивайте унили. Исус казва, а когато постите, Той говори за учениците си. Не бивайте унили. Значи, Божията воля е да постим. Учението ни на Исус ни открива волята Божия. И дори волята на Христос и волята на Святия Дух е да постим. А когато постите, често, постоянно или по-дълго, не бивайте унили като лицемерите. Значи, има хора, които постят по стар начин. Как постят? Унили. Как ние трябва да постим? Свежи. Лицемерите постят без да са родени от Бога. Ние постим, защото сме родени от Бога. Новият човек пост. И влияе на душата, и влияе на тялото. Когато влизаш в пост, ти влизаш в духа си, влизаш с душата си, влизаш и с тялото си. Там и сърцето ти умър. Така. Защото те помрачават лицата си. Защо? Първо са унили, второ помрачават лицата си. Защо? За да ги виждат човеците. Това е мотива им. Откъде идва този мотив? От егоизма, от егото им, от старото им естество. Чуйте ме добре. Те нямат ново естество. Те нямат роден дух. Те са мъртви. Но постят, нали така? Вижте, а когато постите, виж колко хубаво казва Исус. Или това е задължение, това е заповед. За да ги видят човеци, че постят. Исус казва, сега ще ви кажа една истина за тях. Те са получили вече своята награда. Защо? Ами защото има похвала от човеци. Какво са казали човеците на лицемерите? О, много добре, че постите. Готово. Получиха наградата си. Понеже те искат, има хора, които искат да бъдат възхвалявани. Не Бог да бъде възхваляван, те да бъдат възхвалявани. Чуйте ме добре. Трябва да видите как сте вие, да не би нещо да се прокара и във вас. Затова Святия Дух говори лично на мен и на вас. Така, вече има или този пост не работи и този пост не е по Божията воля. Има пост, който не работи, но се прави. Така. Сега ще видим поста, който работи, който Бог приема.
А ти, когато постиш, помажи главата си и умий лицето си. Бъди свеж. По принцип, Исус влезе в пост с помазани. Съгласни ли сте с мен? Влезе в пост помазан със Святия Дух. Всички трябва да влизаме пост помазани със Святия Дух. Това е новото. И когато ти си помазан, тук ще грее, ще светиш. Слънцето на правдата ще видя. Исус пред кого пости? Пред Отец? Точно пред Отец пости. Не пред себе си, пред Него. Когато постиш, не пости пред аза си, пости пред Бога. Не пости пред душата си, но е включита с душа и пости пред Бога. Умий лицето си, за да не те виждат човеците, че постиш. Те пак ще те видят, но ти нямаш този мотив. Мен някой път ме виждат, но аз не искам да ме виждат, ама ме виждат. Разбирате ли? Това е друг момент. Защото не е с тях. И какво ще кажеш? Полза от слабане? Или гладуване? Бъди искрен. Никога не пусти да отслабваш. Това е неправилен мотив. Това е пак малко и много да ми видят човеците. Че вече стопих съдините. Влязах в друга линия. Внимавай. Какво Бог ще направи? Просто може да отслабваш, не знам. Но това не е идеята. Тук има пост пред Отец, защото Отец дава нещо, когато постиш пред Него. Ако ти не постиш пред Него, то няма ти го даде. Даже дори да го искаш, няма ти го даде. Че има добре. Той вижда мотива на сърцето ми, за да не ти виждат човеците, че постиш. Но Отец ти. Какво вижда Отец? Че аз искам Той да бъде прославен, а не аз. Той да бъде изявен, а не аз. Неговата сила да мине през мен, но не е моята. Къде е Отец? В тайно. Ти разбираш ли, че този, който е в тайно, може да стане явен. Може и да ти се открие, но той по принцип е в тайно. Но Бог е и невидим, и видим. Така ще кажа. И видим, и невидим. Така. Който вижда в тайно, ще ти въздаде наяве. Видя ли Отец как синът пости? Пустината. Къде е пости? Пустината. Ние постим се пак. Тук добро. В пустината да постиш. И въпрос е, какво въздаде Отец наяве? Значи наяве, ще го видиш. Яве. Разберете ли? Наяве. Въздава наяве. Какво въздаде наяве на сина? Сила. Лука, 4 глава. От 1 стих и 14 стих. Нека да видим. 1 стих. А Исус, пълен със Святия Дух, когато се е върнал в Йордан, бе воден от Духа из пустинята 40 дена. Какъв е Исус? Какво казва? Пълен. Пълен е със Святия Дух. Исус се роди от Бога. Е така, Той дойде от Бога. Но и пълен. И ние сме родени от Бога. И ние сме пълни със Святия Дух. И казва, и бе изкушаван от дявола. И не яде нищо през тези дни. 40 дни. Така. Бе изкушаван. Кой го въведе в пустинята?
Святия Дух. Кой му помогна да пости? Святия Дух. Кой се грижеше за тялото на Исус? Святия Дух. С какво се хранеше тялото на Исус? Със Словото. Със Словото на Святия Дух. Вижте, ако това остане написано, но не мине през устата на Святия Дух към вас, то не е рема. Просто си е написано Слово. Но ако мине през устата на Святия Дух, то вече е живо за вас, живо за тялото. Така, сега, нека да отидем към 14 стих. Сега обърнете внимание какво се случва. А Исус се върна в Галилея с силата на Духа. Как влезе? Пълен. Как излезе? С сила. Какво казва Божието Слово? Че когато постим пред Отец, Той ще ни въздаде наяве. Алелуя! Трябва да имате вече откровение. Сила. Колко помазания имаме в нашия живот? 2. Исус беше помазан със Святия Дух. Къде? На реката Йордан. А къде беше помазан със сила? Пустинята. Защо му трябваше тази сила? За да получава със сила, да изцелява със сила, да освобождава със сила. И тази сила, която дойде върху него, за кого беше? За другите. Ти си тук? И аз съм тук. Не знам. Аз имам радост. Нещо се случва в теб. И още ще се случи. То ще продължи. Защото вярваш. Така. Роденият Отец познава Отец, пости пред Отец. Значи познава, пости. Как пости? Според думите на Исус. Тук вече имаме ново разбиране, което идва от Христовите думи, или когато говоря за Христовите думи, това е Христовото учение, когато говоря за Христовото учение, това са Христовите думи. Така че в Царството Божие какво има? Пост. Това е в Царството. Пост. Така че това е Божията воля. Повярваните да постят. Сега, още нещо искам да споделя. Матей, 9 глава, от 14 до 17 включително. Постът според думите на Исус. Така. Тогава дохождат при него Йоановите ученици. Те са ученици на Йоан, не са ученици на Исус. И казват, защо ние, учениците на Йоан и фарисеите, постим? И вижте, пости много. Не е лошо да постиш много. Добре е да постиш много. Много, поне 21 ден и 40. Така. А твоите ученици не постят. Исус знаеше как те постят. Разберете ли? Исус знаеше как Йоановите ученици постят. Той знаеше как фарисеите постят. Всичко знаеше. И той знаеше тяхното старо мислене, което мислене нямаше общо с учението му. И сега гледайте кой казва. Исус им казва. Могат ли сватбарите, които в случая са моите ученици, да жалеят, докато е с тях младоженеца? Но вече младоженеца го няма. Ние го чакаме. И докато го чакаме, трябва да постим. Разберете? Те не постиха, защото беше там. Но къде е младоженеца? Той е в славата. Но ние го очакваме. И когато го очакваме, добре е да постим. Ще дойде обаче време, по-отдавна дойде, когато младоженеца ще им се отнеме. Минаха повече от 2000 години. И тогава ще постят.
Какво каза Исус? Тогава ще постят, но ще постят според това, което аз казвам. Не според както ви си мислите. Запомнете това. Обясни ли го Исус? Много точно го обясни. Никой не кърпи вехта дреха с невален план. Защото това, което трябва да я запълни, одира от дрехата и със здравето става по-лошо. Нито наливат ново вино във вехти мехове. Инак меховете се спукват и виното изтича и меховете се изхабяват, но наливат ново вино, нови мехове. Та и двете се запазват. Сега какво имаме? Стара дреха, нов плат. Първо. Второ. Ново вино в стар мяк. Не става. Ново вино в нови мякове. Става. Или ново в ново. Старо разбиране, пост. Те постиха според разбирането си. Според това, което имаха в душевността си. Но Исус казва така. Той говореше за своите ученици. Аз наливам ново в ново. Или какво значи? Новородените, които е Божий дух, постят според учението на Исус. Разбрахте ли? Нов мяк. Кой е нов мяк? Родени от Бога. Кое е новото вино? То ще е в новия. Вижте, къде беше Святия Дух? В Исус. В този, който се роди от Бога. Къде е Святия Дух? В нас. Така. Но, все пак, имаме и учение. Ние според кое учение ще постим? Според учението на Исус. Къде ни води то? Пред Отец. Сега, чуйте добре. Ние сме родени от Бога в Христос чрез действието на Духа. Така, имаме Святия Дух, имаме Исус, имаме Отец. Разбирате ли? Това е много важно. Този пост работи. Исус пости по този начин. Той даде пример на учениците. Така че, кое се запазва? Съда се запазва и Святия Дух не е оскърбен. И двете се запазват. Защо се запазват? За Божия слава. Защо ти постиш? Защо Духът те подбужда да постиш? За Божия слава. Когато дойде силата върху теб и изцелиш болен, за коя слава е? Когато възкресиш мъртъв и ще възкресаваш мъртъв, за коя слава е? Така. Ами когато има прокажен и месата го окапват и тук няма лице, и тук вече е окапало, какво ще стане? Ще се възстанови лицето, месата. За кого? За Божия слава. Докато ви говоря, нещо се случва в мен. Съвсем сериозно казвам. Алелуя! Така да бъде църквата. Брюксел. Така бъдете, брати и сестри. Един ден ние ще застанем пред Отец. И ако сме постили според учението на Исус и с водителството на Святия Дух, знаете ли какво ще каже Отец? Ти си мой и аз съм твой. Исус ще каже, Отче, Той изповяда моето име. И не само го изповяда, Отче, но Той говори със сила. Той говори с вас.
Отче, той говори с дързост. Отец ще каже, приемам го. Що даде свидетелство за сина му? И не мрънка там, не се кри така. Не излезе така. Дори, че живота му беше в опасност, той не се страхуваше за живота си. Ще бъдете изпитани до време. Това е за мен много силно. Не пости по стара наредба. Не пости по стар закон. Не пости със старо мислене. Но пости според учението на Исус. Но пости, защото си родени духът е в тебе. Някои може да се опитат без да са родени, без да имат духа да изпълнят думите на Исус. Не е възможно. Чуйте ме какво казвам. Не е възможно, защото първо този, който иска да пости, той не е приет от Отец. Всички родени от Бога Христос са приети от Отец. Разбирате ли? И имаме Святия Дух. Защо? Запечатване. Не се чуе. Запечатане със Святия Дух. Какво значи това? Притежание. Аз съм пазил складове с оръжие. И там се слагаше печат. Притежание. Печата говори, че ти си притежава. Не може да притежава себе си. Не има разбираш. Той те притежава. Бог ви отваря умовете, да знаете. И ще видите как телата ви вече няма да са за вас, но за Него. Ще видите каква сила ще премине през тези смъртни тела. И един ден ще разказвате за великите дела на Бога и аз ще се наслаждавам. Така, стигнем още едно място. Матей, 17 глава, от 18 стих надолу. А този род не излиза освен с молитва и пост. Имаше един баща, той имаше един син. Синът беше епилептик, той го заведе при учениците, те не можаха да изгонят беса. След това бащата дойде при Исус и Исус изгони беса. И Исус мъдра беса и той излезе от него. И момчето оздравя в същия час. Тогава ученици дойдоха при Исус насаме и казаха, защо ние не можахме да го изгоним? Той каза нещо много важно. Първо, поради вашето маловерие. И знаете ли кога изпадаш в маловерие? Не, че тръгва с маловерие, но изпадаш в маловерие. Когато духът ти се противи и ти си помислиш, щом аз не мога да го изгоня, Исус ще го изгоня. Нали? Щом аз мога да не го изгоням, а пастира ще го изгоня. Виж, веднага пада нивото. Защо разчиташ на Исус, когато има сила? Защо разчиташ на Исус, когато има Святия Дух? Ти си помазан. Така, защото и сега ви казвам, ако имате вяра, какво привдига Той? Чуйте в момента. Той придига вярата. Отново вярата. Днеска ви говорих за праведност. 3 теми има. Едната е праведност, другата е вяра, третата е съд. Евангелие според Матей. Ето е втората тема. Може да речем първа, втора няма значение. Тема. Вяра. Исус говори за ако имате вяра, на кого? На тя. Колкото синапово зърно, а синаповото зърно не можеш да го видиш в ръка. Изследвах и разбрах, че за да видиш синаповото зърно в ръката си, ти трябва 50 зрънца. Иначе не може да видиш. Така. Ще рече на тая планина, премести се от тука, там и тя ще се премести и нищо няма да ви бъде невъзможно. Обаче, когато ти имаш вяра, ти отиваш от вяра към вяра. Ти повярва, за да вярваш. Ти повярва, за да отиваш от вяра към вяра, не само да кажеш, че си повярвал. Сега, Исус каза нещо много важно като заключение.
И освен това ученици, а той е род, не излиза освен с молитва и пост. Значи Исус беше в молитва и пост. В момента може да не е бил в пост, но и пост. Запомнете, нищо. Когато Исус говори, той винаги казва това, което е направил или прави. Нали ме разбирате? Той никога не може да говори за пост, ако не е пости. Така че, вижте колко е силно това. А този род не излиза освен с молитва и пост. Пред кого е молитвата ти? Пред Отец. Пред кого е постът? Пред Отец. Като отидеш там на бойното поле, не се молиш, действаш. Излез! Или там мислиш да се молиш. Късно. Предварително. Ти трябва да отидеш там, не да се молиш, не да постиш, но трябва да отидеш там вече готов. Дори да си пост, важно е да се облечен със сила. Този род не излиза освен с молитва и пост. Така. Това е важно. Така. Исус го смъбра. Исус беше облечен с власт и сила. Той не трябваше да се моли на своя Отец и не трябваше в момента да влиза в пост. Той вече се е молил, той вече е пост. И знаете ли, ако вие правите това, Бог ще ви заведе на места, където никой друг няма да заведе. Вие ще отидете при хора, които никой друг няма да отиде, но вие ще отидете. Вие сте определени от Бога да отидете. И знайте, вие трябва да отидете до определени хора. Бог е определил това за вас, но трябва да стоите пред лицето му, за да се изпълните със сила и да ви даде посоката. Така, и вече нещо важно към края, има още две неща. Служение с пост и молитва. Деяния на апостолите, 13 глава. Служение с пост и молитва. Служение в църквата с пост и молитва. А в Антиохийската църква имаше какво? Пророци. Петкратно служение. Учители. Това е петкратно служение. Добре, къде има пророци учители от Бога. И кои бяха? Варнава, Симеон, наречен Нигер, Триниецът, Луцин, Манаин, който беше възпитан заедно с четвървластника Ирод и Савел. Така. Там беше и Варнава, там беше и Савел. И като служиха на Господа и какво правиха? Постиха. Служиха и постиха. Това е много важно. Пред кого ли постиха? Пред Отец. Святия Дух рече. Искате ли цялата църква да чуе Святия Дух? Пост. Разбрахте? Цялата църква чу. От как мина Святия Дух? Имаше пророци. Чрез пророците ми. Всички ли чуха Святия Дух? Да. Съгласни ли бяха? Да. Защото постиха. И познаваха Святия Дух. Какво каза Святия Дух? Когато бяха служение и пост. Отделете ми Варнава и Савел за работа, на която съм ги призвал. Направиха ли го? Да. Какво изпълниха? Волята на Святия Дух. Те не са дали служение на Варнава и Савел, но Святия Дух им даде служение. Какво трябваше да направи църквата според благодата? Само да отдели. Не да даде. Да отдели. Това е много важно, защото други църкви дават служение. Това не е правилно. На която съм ги призовал. Кой ги е призовал? Святия Дух. Как Святия Дух ги отделя? Чрез църквата. Не така. Така. Тогава, сега гледайте какво казва. Тогава, като постиха и се молиха, гледайте колко е силно. Служение и пост. Пост и молитва. Вече се помолиха. Вижте. Помолиха се, като постиха. Положиха ръце на тях и ги изпратиха.
Така, какво имаме при поста и помолването? Полагате ръце. Знаете ли какво получиха Варнава и Савел? Сила. Сила. Разбрахте ли? Сила. Защо? Трябва да свършат работата. И така те изпратени от кого? Святия Дух. Значи, Святия Дух призовава, Святия Дух отделя и Святия Дух изпраща. Но знаеш кога ще го разбереш? Когато после ще можеш. Иначе ще го четеш, ще кажеш хубаво слово. Ама не за тебе, нали? За тебе. И слязаха в селните, оттам отплувах в Кипър и проповядваха Божието Слово как? Със сила. Изцеляваха как? Със сила. Възкресяваха как? Със сила. И още едно място. Деяние 14 глава. Ръкополагане на презвители с пост и молитва. Много е важно. Не само да се молим, но да постим. Ще разберете. Значи, Деяние на апостолите 14:23. След като им ръкоположиха презвитери във всяка църква, сега имаше доста църкви, Христови, и се помолиха, как? С пост. Помолването тук е кратка молитва, не е дълга молитва. Има ли помолване кратка молитва? С пост. На кого ги препоръчаха? На Господа, в когото бяха повярвали. Когато някой е избран за презвитер, ние трябва да го поръчаме на Господа, в когото той е повярвал. Защо? Защото той принадлежи на Господа. Какво значи препоръчване на Господа? В Чичевски, вижте, те се помолиха с пост. Когато те се помолиха, сила дойде върху презвитерите. Сила дойде върху презвитерите. Защо? Ами за да пасат и да хранят със сила и власт. Затова трябва пост. Препоръчаха ги на Господа. Господи, те са Твои, те са Твоите ръце. Сега ги изпълни със сила, за да може тези презвитери да живеят свят живот, да бъдат за пример на църквата и Твоята сила да минава през тях, когато получават. И трябва да получават с пълна власт. И съвсем нещо важно и набързо. Учениците на Исус правеха това. Постиха и се молиха. Какво имаме? Какво се случи с апостол Петър? Има една сестра, Табита Сърна, която почина. И Петър отиде там и видя хората. И знаете ли какво казва? Излезте. Тук има смърт, тук има неверие, всички излезте от тази стая. Той ги изгони. И аз един път те казах, без да мисля, че изпълнявам словото, отидахме в един дом, имаше човек, който умираше, рак, последна стадия, кожи и кости, не на себе си в кома. И аз само не казвам, ако някой не вярва да излезе от тази ръка, така го заявих и на жена излезе. И тогава чудото се случи. Като почнах да се моля, не знам колко време, този човек дойде в съзнание, после каза нещо на сина си в немощ, трябваше да отиде до туалетната, още малко спях и после той каза на сина си, гладен съм, викам здраве. До една седмица тялото се възстанови. Вижте, и какво каза Петър? Тавито, на тебе казвам, стани, хвана я за ръката и изправи. Защото в ръката на Петър имаше сила. Нямаше съблазън, нямаше страст. Сила. Исус каза, талита куми.
Момиче, на тебе казвам стани. Петре, откъде го видя? От Спасителя. Как ги възкресяваш? Моя Спасител пости и аз постих пред Отец. И Отец каза, иди при Тавита, ще я съживя. Иди при Тавита, ще я възкреся. То не беше хрумване там. Не беше да правим геройство. Това беше истина. Бог да ни благослови. Така че това е много важно. Искате, знаете, Деяния на апостолите, 9 глава, не го пускай. 4 стих нататък. Така, още нещо искам да ви кажа. Все за насърчение. Деяния на апостолите, 5 глава, не го пускай. Имаме изнасени болни по улицата. По улиците, не само по една, по улиците. Давно, когато Петър само минава там, от сянката му да изцелят. Без да казва нещо. Когато ти постиш и се молиш, ти имаш власт и сила. И само когато минаваш, Святия Дух ги изцелява. Минава през твоята сянка не може да изцели. Но Святия Дух чрез сянката ти може да направи. И всичко здравява. Да му да само сянката на Петър. Какво нещо е. Ама трябва после молитва пред Отца. Не така. Не става, да се помолим на малко, дай на 2 на 3. Няма да стане. 2 на 3 на 5 си ги караш по човешки. Ако изпълниш. И още нещо. Апостол Павел. Бог вършише велики дела чрез Павел. Чуйте. Но Павел пости и се моли. И когато носеха кърпи и престилки от тялото му, сега има една практика, аз няма да я коментирам, църквата, аз съм я ловил още начало, да донесем една кърпичка, да донесем една дреха, както и да, молят се, отива. Така. Но тук е нещо по-различно. Тук от Павел вземат кърпи, вземат престилки от тялото му, от него. Него, лична дреха. Така, и каза Словото. И ги носеха на болните, които имаха различни болести. И също имаше обладани. И болестите се отмахваха, и злите духове излизаха от хората. Имаме присъствие на кърпа или на престилка. Но напоена със сила. Придружена със Святия Дух. Разбирате ли? А това как става? Голяма работа. И аз искам така. И аз искам така. Но само с емоция няма да стане. Голяма работа. Много е голяма работа. Ама как ще стане чрез тебе? Когато се покориш Исус. Тогава ще стане. Ти ще бъдеш жена, през която Господ ще минава за народ и за народ. Ти ще бъдеш мъж, през който Святия Дух ще минава през теб и може да вземат нещо от теб. Но да знаеш, то ще послужи за Божия слава. И не си търси престилките, не си търси кърпите, Бог ще даде още престилки, още така. Така Бог да им благослови. Щом нашия Спасител влезе пълен със Святия Дух, пости пред Отец, излезе със сила, свърши си работата и ние, новородени, имаме Святия Дух, постим пред Отец, молим се на Отец и тръгваме. И кой ще изцелява? Святия Дух. В кого? В Христос. За коя слава? За славата на Отец. Пред кого стоя? Пред Отец. Значи Отец ще бъде прославен. Като стоиш пред себе си, ти ще бъдеш прославен, естествено. Така че Бог да ни благослови. Това е Словото. Това е новозаветния пост. И да действаме. И много неща ще се случат. И днес се случват. Искам да ви кажа, че има хора, които живеят това Слово. Може да не са много. Аз може да не ги познавам всичките, но те го живеят. Те не се правят на голямата работа. Те не отиват по човешки там да евангелизират или да изцеляват.
те са водени от Святия Дух. Знаете ли, ще ви кажа една тайна. Много хора не знаят къде има отворена врата. Но отиват. Защото емоциите ги водят. Но когато ти си пълен със Святия Дух, запомни какво ще кажа. Святия Дух ще ти каже, тук вратата е затворена, няма да ходиш. Ще ти забрани да проповядаш. Какво? Ще ти забрани да проповядаш. Чуй ме добре. А където вратата е отворена, той ще ти изпрати да проповядваш. И там, като се затвори вратата и другата, която е била затворена и се отвори, ще отидеш там, където пък не си проповядваш. И там ще почнеш да проповядваш. Когато постиш и се молиш, ще знаеш къде вратата е отворена и къде е затворена. Но винаги има отворена врата, винаги има и затворена. Сега Бог може да работи с едно семейство, после може да работи с друго семейство. Сега работи в Шумен, утре може да работи в София. Сега работи в Брюксел, утре може да работи в друга. Бог е благослови. И нека да изпълним думите на Христа. Благодат и милост да ви се умножава. Амин.